Здравейте, гледате лице в лице. Честита баба Марта. Дай Боже да сме здрави, будни и щастливи. Ако искате, може да оцените видеонаблюдението, ще гарантира ли честността на изборите. А първият ми го знае Христо Иванов, съпредседател на коалиция Продължаваме промяната, Демократична България. Здравейте, господин Иванов. Здравейте, честита баба Марта. Честита баба Марта. Попитахме нашите зрители това, защото още с връщането на хартиената бюлетина, след това с нежеланието да бъдат събирани, всъщност сборени отделно машинните бюлетини и бюлетините на хартия, в част от обществото се появи съмнение в честността на изборите. Още повече, вероятно сте проследили вице-премьера и шеф на Майвере в каза, че има невероятна активизация на брокери на гласове. И видеонаблюдението и вашата платформа Ти броиш, а смятате ли, че ще гарантират честността на изборите? Хартината коалиция, въпреки нашите многократни предупреждения, че а, само ще увеличат хаоса и недоверието в изборния процес, а, с абсолютно непонятен и над забърка тази каша. А, и сега се правят на ниво океани, те тръгнаха с заявката ушкин да повишават доверието, ушкин да дадат альтернатива. На практика поставяха и двете альтернативи и гласуването с хартия, и гласуването с машина под огромна въпросителна, създавайки хаотичен, непредсказуем процес. И абсолютно е логично активизацията на всички тия търговци на гласове и брокери, защото връщането на хартията напълно предсказуемо отвори отново този а, криминален бизнес, а, пазара. Така че, а, разбира се, ние много активно а, правим Тибориш. Искам а, да се обърна към вашите зрители. А, набираме застъпници, набираме пазители на вота, които а, да гарантират а, гласа на всеки един гражданин, независимо от това, от коя партия е. Uh, правим това нещо в обществен интерес, защото искаме честни Аз исках договори. да попитам ти, броиш, <към> А това са хора, които ще гарантират наистина честността на абсолютно. всеки вод, не само тези, които ще не, гласуват не, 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 за. Нищо подобно. Нещо подобно. Това, това са български граждани, на които ние възлагаме uh, надеждата да бъдат пазители на демокрацията в България. Uh, ние нито ги питаме те за кого ще гласуват. Това ще нико... да ми изисква uh, ли се някакъв не, не, не. интегритет, а, а, симпатия абсолютно... към вас? Интегритет, разбира се, но симпатия към нас не всеки един, който иска да посвети един ден в името на това да гарантира на всеки българин правото да, да живеем в демократична и свободна страна, е добре дошъл. Ние обучаваме, даваме много добро обучение на хората, как се справят с, с задачата. Всякакво съдействие им оказваме. Това е граждански дълг. Аз съм го правил преди а, да се захвана по-активно с политика. И искам да кажа че много хубаво. Защото, а, гледайки лицата на, на съгражданите ни, по училища, села, Паланки има хора, които отиват в Турция в чужбина. А, Виждаш наистина великото чудо на демокрацията. Виждаш как българския народ, българското общество произнася своята а, а, воля и ти си участник, гарант за това. Така че това е едно от най удовлетворящите неща, които съм правил. Искам тук да призова наистина, включвайте се, а, ще ви дадем тази възможност и няма да съжалявате. Въпросът е дали това ще гарантира честността на изборите плюс видеонаблюдението. Вижте, това наистина са елементи, които биха могли да до някъде да компенсират хаоса, който картината кореция сътвори. А, за съжаление, хаоса е обаче е много голям а, и а, имаме голяма загриженост. От една страна за така, опитите за манипулация в този хаос, в тази мътна вода, от друга страна за ефекта от този хаос сам по себе си. И за всичко това сме абсолютно добросъвестно предупреждавали, когато се забъркваше тази невероятна а, каша. От а, главно а, ГРП и ДПС е, носят отговорността за, за това нещо. Е, вие пък, БСП внесе промените в изборния кодекс. Обаче истината че а, железната воля, въпреки всички аргументи, а, да бъдат наложени в, в този а, непрозрачен, хаотичен, законодателен процес, принадлежеше... А, повече на герпи на ДПС. Тук не, не, не сваляме отговорност от Корнелия Нинова, която очевидно смята, че по някакъв начин се гарантира оцеляването на, на лидерския а, пост през, а, през този ход. Но, но в крайна сметка а, партиите, които можеха да го спрат това нещо и от които зависи, че да не се превръща в този а, невероятен хаос. А, с... Първо казаха, че техните избиратели, особено Герпа, аз... имат проблем с машините. След тук... това разбраха, че това е малко обидно за избирателя. Казаха пък, че не вярват на машините. Но те имат право на това, господин Ева. Не, не, аз не А успорам... за тях хартийната бюлетина е по-доброто решение. Не, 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 не спорим вие по... нямахте мнозинство да наложите другото. Съвършено вярно. И не спорим по целта на това законодателство. А, окей, а, имате, Господи са за вас хора, имате а, такава цел, имате мнозинство, прокарвате връщането на хартината бюлетина. Въпросът е как? Как го прокарвате? Чувате ли аргументите? И какво се получава накрая? Ако в момента е под съмнение дали изобщо ще може да се гласува с машини, а, колко а, двойно от, от, затрудняваме работата на секционните избирателни комисии, факторите за хаос и неразбори. Това не е въпрос дали има хартия, или няма хартия само по себе си. Не е въпрос на Принципната технология. Въпросът е как е организиран процесът, какви предпоставки бяха създадени за, за това. А, така че тук а, не спорям дори. А... Добре, все едно. А, въпросът е уча... да очакваме ли все пак с мерките на МВР, е видеонаблюдението и платформата ти, броиш някаква гаранция за честност на изборите? Вижте, ние. Кратък от, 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 на Продължаваме на, на Демократична България, както винаги. Ще правим всичко възможно. Обжалваме, борим се за, за всеки един елемент от процеса. Не просто ам, всяваме паника и нищо подобно няма да правим. Отнасяме се отговорно и се борим за това наистина да има а, процес, на който може да си има доверие, но в крайна сметка най-голямата гаранция е една. Хората трябва да взятат масово да го суват, защото тогава се потапят всички схеми и всички опити за манипулация на водата. Добре. Вие казвате казахте преди няколко дни, че парламентарната република е на трупчета, цитирам ви. А има ли здрава конструкция в страната? Коя е здравата конструкция? Ами вижте, той парламент е сърцето на, на цялото държавно управление. И ако сърцето е болно, няма как а, да, да другите елементи на държавното управление да са в добро състояние. И вие сте права, защото огромен брой регулатори, а, БНБ, КФН, върховете на съдебната власт, Висше съдебна съвет, инспектората, изпадат в състояние, Конституционния съд, изпадат в състояние на изтекли мандати, на непопълнени бройки. Това е изключително опасно състояние. И е елемент от цялата тази криза на българска държавност, която се случва отделно от всички кризи, които върхлитат България и региона. И за това ние казваме. И го казахме отговорно и в миналия парламент и бяхме, мисля, най-сериозните застъпници за това. Трябва да има редовно правителство. Демократично, амбициозно, реформаторско, което да тласне страната напред. И а, а, това трябва да се случи, защото ние трябва да възстановим, да рестартираме парламентарната демокрация и да тръгне наистина българска. държавата. Това, което казвате, лозунг пред... ли е за а... предкамерите ли? Е? Защото не. тук от Герб ми казват, че вие помежду си си говорите как не трябва да има редовно правителство след тези избори. Как вашата цел била да отидем на нови а, избори, на есен, които да бъдат следи с тези за местна власт. Тоест, вие сега, сега ли казвате истината или когато си шушукате, как не трябва да има правителство след 2 април? Вижте, аз не бих коментирал някакви умотворения, които пропагандата машина на ГЕРБ а, а, ражда. А, ние Тоест, никога не се сме... говори ли за да това, казвате? Естествено, че не сме говорили. Дори помежду си, тихо малком, шушукайки, шушукайки си. Тихо си на висок глас, на полуглас, на английски, на български, сме казвали едно. Публично, задколисно и така нататък. Правителство трябва да има. И аз мисля, че всички български граждани видяха. Че ние положихме изключително отговорно и сериозно усилие. Само решението на, на президента да не даде третия мандат на Демократична България а, е причина за това да отидем на тези на тези. Вярвате закори. ли си в това? Господаря? Абсолютно. Вие щяхте да а, направите правителство. Ние щяхме да направим правителство, да. И то Ого? не е какво да е. Това щеше ще да бъде а, правителство на младсинството, което ще, ще да застане ще ще да зад подкрепите? необходимостта от. А, от пет приоритета, които трябва да се реализират. И това е една изпитана парламентарна форма, която в... ние продължаваме да дъвчим като някакъв страшен. Защо на ГЕР, правителство а... на младсинството, които бяха първа политическа сила, дадахме, а вие, които бяхте дадахме, на... Дадахме, на края на редичката, пък на вас, да много ви да се... ясно обяснение въздува. на този въпрос. Герб, за съжаление, пропуснаха тези две години да се изчистят къщичката. И Какво да санкциите, под герб, санкциите, И ми вижте санкциите по магнецки А, какво ни казват? Не просто дори за, за фигури, които са свързани с герб. Но вие нали разбирате, а, за че не модел... да казвате на герб, а, кой да а цели... Аз не, не, казвам това. Защото има Борисов да се оттегли, а, Борисов да се пенсионира. Вижте, това си работа а, на всяка, на герб всяка, партия и нейните избиратели решават съдбата на отделни фигури. Но, но това, че герб по никакъв начин не намериха възможност на никакво ниво, нито като позиции, нито като кадрови решения, нито като а, поведение, да, да покажат, че разбират огромния проблем а, на системната корупция, който а, има в България и който в огромна степен наследяваме от тяхно 12-годишно управление. Защото ако български енергиен сектор се оказва а, гнездо на корупционни условници, и това ни го показват и американските ни партньори по магнитски и Европейската прокуратура. Това е наследство от, пост... so, от тези години. дълги. А, именно. Това е черната дупка на българската а, економика. енергетиката и, е... и белене са място. И голямата Страшно... част от тези години минаха под управлението на ГЕРБ. А, те не могат да се държат така, се нямат нищо общо, с, а, с тези 12 години. Деца се родиха тръгнаха в Прогимназията в този, в този период. Така че а, а, тук е проблема. Те не намериха начин а, както искат. Но да си почистят кръстичката, така че да, да, да може ние да си представяме, че България може да тръгне а, напред, защото това е което е необходимо. Защото вижте, когато България е, се превръща в абсолютно обичайния за подозрян на всички възможни механизми за наблюдение, на всички възможни санкционни на механизма. Вчера, извинете, че ви прекъсвам, но Данил Витов каза, на че ние можем да влезем в още един списък да, да. и този път заради вашето управление, а, коалиционно. Вижте. А си вие списък за хора, които се занимават с тероризъм? Вие не сте се подкрепили закона за на пари, този сив списък, за който говори Митов това, вчера? Това са абсолютни. И спекулации. ще се наредим до Гвинея. Абсолютни а, спекулации с това. А, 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 Опита да се правят политически послания от провеждането или не провеждането на едно заседание на, на някаква комисия а, е а, много жалко политическо действие. Защото няма съдържание, няма никакъв смисъл. А, и можем да направим разлика между това в интерес инстината депутатите от Демократична България бяха на това заседание, за което а, става дума. Но а, между това да, да се провали едно заседание, между това герб, абсолютно целенасочено да провалят поредица от опити, поред, цяла поредица от опити за прокарване на необходимите законодателни изменения в Кодекса за страховането. Има очевидна разлика. Едното е волево целенасочено последователно а, усилие, така, а когато продължаваме. Е промяната случайно отсъстваха от това заседание. Ми, аз мисля, че. са последователни, но... Да обяснат а, какво се е случило, но доколкото си спомням, а, те отсъстваха, защото като знак на протест, заради предишната точка, която беше а, разглеждана. Пак казвам, нашите представители бяха там. Но да не затъвам в тези а, неща. Те наистина не са сами по себе си съдържателни. Големият въпрос е, че когато България се превръща в обичайен клиент на всички тия санкционни механизми. Ние търпим огромни щети. Някой може да си мисли, че една част от българското общество може да заураства, че някаква друга част, партия става обект на тези, на тези санкции, но няма никакво място за заурастване. България трябва спешно да излезе от тази имиджова черна дупка. Защото нали си представяте, когато някой инвеститор, който обмисля да направи инвестиция в България, да разкрие добри работни места за нашите деца а, а, и а, а, бъдеще, а, погледне в Google България и му излезне магнитски или му излезне наблюдение върху правосъдието, или а, президентската реч на Гешев. Ами хората се отказват. Ние губим милиарди от това нещо. А, и точно за това е толкова важно да има управление, което може, има свободни, развързани ръце от зависимости, може да прокарва тези необходими реформи, защото в следващите 12-18 месеца България може да тръгне напред и да се превърне в истински европейска страна. Ние можем да си осигурим и съдебната реформа, и Шенген, и еврозоната, и реалното прилагане на плана за възстановяване и модернизацията на българската енергетика и българската армия. Всичко това, има ги парите, има ги възможностите. Можем да привличаме много повече инвестиции, отколкото в момента привличаме да отваряме добри работни места. Всичко това е натепсия пред България и единствената причина, поради която това не се случва, е невъзможността да се излучи нормално, амбициозно, парламентарно правителство. Добрата новина е обединение, обединението, което ние направихме. Защото показваме, че е възможно във българската политическа класа да се намират съгласия, да се намират формули за съвместна работа, да се а, надгражда постигнатото а, и искаме мандат на тези избори от, от хората, за да можем да сме ние тези, които определяме Добре. дневния ред. Но дайте един аргумент срещу упрека на вашите опоненти, които казват от едно говоренето за съдебната реформа е тинтири, Минтири, но по-сериозния по аргумент е че ви имате обсесия на тема правосъдна реформа и не ви вълнува инфлацията, не ви вълнува че хората обедняват, че купуват сирене и кашкавал с огромни наценки. И най-бедните хора в цяла Европа, в цяли Европейски съюз по-точно, купуват най-скъпите храни. Това вълнува ли ви, господин Иванов? Изключително не вълнува. И а, ние сме показали това нещо, защото бяхме политическата сила в миналия парламент, която гласува срещу всички популистски а, експерименти, а, които щяха да налеят пари в инфлационния пожар. Справянето с инфлацията изисква няколко неща. То изисква здрави институции. И няма как да имаме здрави институции, а, без да имаме работещо правосъдие, еднакво за всички. То изисква добър инвестиционен климат, който да гарантира економически растеж, реален. Така че заплатите реално, не просто чрез свърнене на пари на кълпак от прозореца на Министерски свет или на парламента, което само завърта още повече инфлационната въртележка. Този економически растеж означава работа за бизнеса и ние сме доказали, че работим за бизнеса. И работа за привличане на чуждестранни инвестиции, на вътрешни инвестиции. Това обаче изисква справяне с огромния имиджов проблем на България, което изглежда болният човек на Европа, Прогнила от, от корупция, от безперспективност. И между другото, нищо от това не може да се случи. Ще кажете, че има фиксация, без да си реформираме прокуратурата. Защото няма да има нито устойчив бизнес климат и привлекателен. Нито ще успеем да намалим а, а, риска за бизнеса от политически а, а, репресии, от а, рекет, от администрация, така на така, а, без да си реформираме правосъдието и прокуратурата. Няма да се справим с корупцията, няма да постигнем Шенген. Просто няма да се случи това нещо. Какъв Шенген, когато това е страна, която а, е редовният клиент на, на санкцията по магнитски? Кой ще е този европейски лидер, който ще застане пред своите избиратели и ще каже сега, ние ще споделим своята сигурност с България и а, медиите в неговата страна ще кажат, а това е страната, която има най-много санкционирани лица по Шенги, по, -по Магницки. Как си го представяме това нещо, че ще се случи? А, трябва да тръгнем напред страната и обединението между Демократична България и ПП дава най-добрия шанс за това. Това е добрата новина на тези избори. И, и социологията показва, че а, гражданите вече го оценяват това нещо и дават а, първо място на нашето обединение. До тук добре казал падащи от, дес... от десетия етаж, обаче има и оскърбени хора, които не бяха включени в тези листи. Кой беше най-големия компромис, който ви лично като лидер на една от партиите в тази коалиция направихте? Вижте, когато се к... прави толкова сложна а, коалиционна формула, между толкова много партии, толкова различни партии, и, и, партии, които са толкова демократични, между другото, в които хората са свободолюбиви, имат свое мнение, това се поощрява, винаги е възможно, има риск от, от, такива ситуации. И от тази гледна точка, аз не мисля, че сме правили компромис, защото всичко това сме го правили със смисъл за гражданите. И те го оценяват. хората, които може би не са получили адекватна по тяхна преценка позиционирани в тия листи, ще имат а, други възможности да работят. Аз съм разговарял с част от тях, включително днеска. А, мисля, че всички, които искат днес? да работят... Това е част на разговор, няма да, да цитирам. А, човек, много цени. Е и това, което а, си казахме, е, че а, има огромен мегдан за работа за България. И че, доколкото искаме да работим за България, винаги ще се намери начин да работим заедно, като един а, екип. Така че, а, да, демократични информации... Казвате, сме... огорчените ще бъдат компенсирани с ангажименти. Не, не, не. упростявате това. Не, не упростявам нищо, господин. А, да те компенсират казано, с ангажимент. Не, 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 няма да... Това да, звучи ли да... злошо и упростено? Добре, ваше право да подберете думите, но а, казвам, че има, има възможност и има Мегдан за работа на всички. И а, идеята, а, каузата за нова България, за европейска България, за постигането... Пак ви казвам въпрос в някои отношения на месеци на постигането на истински скок в, в нашето движение към един европейски стандарт на живот. И това е, е нещо, което как се... много хора ще могат да допринесат за, за него. Обнадеждели ли сте обаче от заявката, която даде Борисов тук миналата седмица, че депутатите на ГЕРБ ще гласуват всички законопроекти, които е внесъл Крумзарков, че ще дадат своя глас, ще започне тази прословута реформа, защото вие казвате, там се корени а, злото, което не, не ни прави членове на не, Пиште, аз за зло. Това не е една заявка, да... която би трябвало да бъде добро начало. Аз за зло за обичам проблем. и добро не обичам да, да говоря в такива категории. А, там се, а, се намира ключа, който да отключи а, възможността на България да тръгне напред. И, и това е много важно. А, иначе, и гласовете на ГЕРБ и позицията а... на ГЕРБ са важни, нали? Естествено. Гласовете на всяка една политическа формация, която гласува отговорно за националните интереси, са важни и са достойни за уважение, но ние такива заявки сме чували. Чувахме ги в предишния парламент. Чувахме обещания, че ще се гласува това законодателство. Сега по-скоро виждаме един опит а, темата за съдебната реформа просто се сведе до тези закони, да някак си бързичко да приключим. А не, и какво не. още кажете? И тук много ясно трябва да кажем. А, тези закони са необходими, но те са само част от пъзъл. Докато в България няма сериозна, амбициозна конституционна реформа, която да преуреди статута на ръководството и администрирането на прокуратурата, така че тя да стане истински неутрална и ефективна, да прилага наказателната политика еднакво спрямо всички. Независимо от това дали се казват Бойко Борисов, Христо Иванов, Кирил Петков, Атанас Атанасов, няма никакво значение. Трябва да има еднакво прилагане на закона по убедителен, бърз и ефективен начин. Докато това не го направим, чрез конституционна реформа, защото иначе не може да се случи, а, ние няма да имаме а, трайна и а, завършена съдебна реформа. Така че, моят призив е да не се опитват сега само това парченце от нещата да кажат, приключихме и после помните как един техен а, министър ходи в Пекин и оттам обяви края на съдебната реформа. Те постоянно се опитват да стигнат до края, преди да сме свършили каквото да било. Та, а, призиваме да не се изкушават. А, за това, защото много бързо а, тези номера а, а, така се каже, чупят. Речение. И време е България да тръгне напред. Има как да се случи това нещо. Ние показваме готовност да работим за това. И аз съм оптимист за това, че а, този път ще се получи, ще има управление. Благодаря за този разговор. След минутка реклама се връщаме в студиото. Мой гост ще бъде лидера на Български възход Стефан Янев.